Барих. Направо човек днеска сме на червената кола. Пак има големи храсти. И ти. Защо ще мълчиш, бе? Оле, тук бах ти и пътя. Значи, ако се спомняте в първия клип, ние ще не ходим на червената кола, ама бах ти се избихме от пътя. И ни отидохме. Беше всичко заледено. И сега ще ходим направо. И с какъв път минаваме само. Направо. Дървета падали. Всичко е ужас. Да, не такова по-красиво направи. Ако падне, няма да е виновен никой. ако те ударя, няма да падне. Направо. Да, кардинално налека тази стъпа. Направо тази кола все още не се вижда. И няма се види скоро. Сега ще фанем по този път на там. И той ще нам вине някъде. Аре бе. Бах ти драката. Не, човек. Сега минаваме тук през раките. Право навсякъде прачки. Направо най-хубавото дърво тук в гората. Ко знаете. Ох. Уж такива дърва никога не увяхвам. Да, човек. Викам, детка, ще госпожата, уж такива дърва никога не увяхвам. Тук се направим пътичка, така чеко. Право макла. И драки. Да, ще ги взема къде тъмно. Аз знам. Виждам колата. И аз така. Ето тази кола. И там може и да не се вижда. Да, и не се вижда на камерата. Ето тук само нагоре и мисля, че се вижда някъде. Ще видиш. Ще видиш. Сега само тук. Драки човек. Някакви филмари. Пълни драки. Това не е пичума. Мах ти драката. Здрав. Бах ти нещо. Сам дет нещо не се вижда. Пълна мъгла. Както де. Дай че още нагоре. Ай. Ето вече колата са кризата и това храст, аз я виждам. И това лице търчи. Това е то. Тук има много яка гледка, ама сега нищо не се вижда. Много слънце пече. Да, човек. Ох. Ей, колата почти я качихме. Оп.
Направо се. Ох, има драки. Ето, почти се вижда. Огромни камъни. Ходим си сам първа. Направо бахти драката на пътя. Там. Ето я колата почти. Сме горе. Ей. О, бац, човек. Направо. Това да си кажеш, че са някакви камъни огромни. Бахти камъни тя са. Само така, гледаш, само вървиш, че изкачвам пътя някакъв камък и такъв голям. И се спъваш него и коста падаш на земята. То се знае. Направо. Сега трябва да мина оттам. Кое? Да. А? Това е термит. Такова нещо ли ти яде? Ама опасно ли? Не. Да, бе, ще те изяди. Да, знаеш, термит. Сега хора, чували ли сте термити да ядат хора? Направо. Почти съм горе. Не, човек. Направо камъни големи. Дано всичко да се вижда отгоре поне. Гледайте, камъни, чудо човек. И така направо дървото изкурнено от всякъде. Почти сме горе. Ох. Не, човек. Нищо няма. Ох. Направо чекам. Това е гигантска кола. Направо 4. Ето тук е нещо зелено памно. Не. Даже хич. Направо кола чекам. Бах, чеки. Ой. Направо. Главни пътища е чудо тигам. Сам дед може и да не се вижда нищо. Направо навсякъде всичко се вижда. И там дето е нещо. Да, виждам. Кое? Не знам. Сигурно някоя друга кола. Пара. Тук няма нищо действително. Тя е светоотразителна у нас. Направо гигантска работа. Камъни и чудо. Да, човек, направо. Тук ти гората. Сам гледаш. Чакал. Някакви само изкачат тук. Трябва да се опитам с кориците на Гинес. И как се да е? Чао.